300 нещо. Да преспиме та. Ти ще снимаш ли, бе? Къде изхвърча човек? И ние закупахме двойно. Да, двойно преплескване. О, аре тука, да. Полегнах си малко аз. Има вино тинто. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в GTA 5. Днес носме тук двамата скалмажи. Както винаги. И сме с нови коли, естествено, защото сме богати и... Не ми да. Тежки скамази, като цяло. Но, днес ще правим нещо изключително интересно. Ще си търсим жилища. Събрахме малко пари и ако цъкна ето тук в телефона ми, цъкна на това интернет нещо. И дойде ето тук на Maze Bank. Виждате, че, опс, вече съм милионер. Милионерче. Милион и 300 хиляди събрах аз. А Никич, ти колко имаш? Аз имам към 100 хиляди, 60 и нещо. Перфектно. И тези пари са ни предостатъчни, за да си купим едно първоначално жилище. Направим една първоначална инвестиция. Естествено, трябва ни едно скъпо жилище, за да може да пускаме хейстове от него. Хайстове? Хейстове от него. Ко-тако. И нека да цъкнем ето тук на телефона и да видим всъщност какви апартаменти се продават. Никич, може да направиш. Значи, когато си интернет? Цъкнеш телефона и интернет... Оп, фак, чай, спуснах си телефона. Цъкнеш на Money and Services, след това на Dynasty 8. И това е място, откъдето си купуваме имоти. После цъкаш View Property Listings и можеш да разгледаме всички имоти съответно. Та. О, идеално. Първият апартамент е 1 100 000. Това е най-скъпият апартамент. Може да го правим както искаме и имаме различни интериори. Ле. Тук имаме страшни скамази. В смисъл, може да го направим наистина както искаме. Но не мисля, че това е идеалният първи апартамент в GTA, тъй като това е наистина скъп апартамент. Искам да ни останат малко пари. Затова има между другото и много красиви къщи. Има една къща, която се води Stuart Apartment и е 800 000. Изглежда невероятно. Има тоест, голям гараж. И има огромни къщи по-надолу, които са доста грозни. Естествено ще отидем да разгледаме всички от тези апартаменти тук. И между другото, също нещо, което става като за начало, е някакъв по-евтин от тези луксозните апартаменти за 400 000. Звучи скамазно. Много ефтино ми се струва. Да. Има пък и в тая голямата хубавата сграда Eclipse Towers, апартамент 9 се продава за 373 000 долара. 373? Да. Има и по-евтини, има и за 200 000 долара. Това са все големите луксозни апартаменти. Но, нека да отидем и да ги разгледаме на място. Аз предлагам първата ни дестинация да е... Оп, само да си отворя телефона отново. В Холивуд да разгледаме тази къща. Голямата скамазна къща. Само да цъкна waypoint, че... Аре, аз съм директно след тебе. След waypoint-а, да видим. Така, get directions. Штойнк! Може да отидем и да платим в кешовица. Окей, качвам се в моето Порше. Това е невероятно. Това е Тилиджищи 2 или Turbo S, не знам. Но... Обаче аз не виждам waypoint-а между другото, ама ще карам се тебе. Штойнк! Един бърнаут. Те тук сме надолу. What? Driving skills, please. Това е трудна кола за каране, това е GT 2 със сигурност. Окей, тук сме наляво. И нека стално да наречим всички пътни правила. О, да, минаваме с 300. Ох, леле. Това го цунка клико. Ме е жал. Жал ме е за мазератито Ягуара. Да. Мазератите реагуара. Опс. Тежко. Да, тук сме направо. Оу! Ой! Имаш повече икономици с труба. Да. Между другото, при всички Поршета, не знам как го правят инженерите на Порше, но всички Поршета имат невероятни максимални скорости. Окей, оттук скачаме. Ой! Тигнах носа. Заден двигател, дигнах носа, тежко. Да. Оп! Нещо моите са озори набира. Окей, аз те чакам тук. Ето тук. Това са много интересни пътища, не знам как са ги правили, но... Виж, тази къща е разцепена на две буквално. От някакво стълбище.
Много красиви къщи има тук, by the way. О, да. Айде, аз съм на цепи. Отиде! За страховката отиде. О, виж ги тези камази. Строят ли? Обе, обедна почивка. Ей, сега ще ти покажа на тебе как се строи. Виж кой имам в ръката си. А ти какво си си седнал тука? Ой! О! То! Чопих си колата, човек. Удри! Друга избяга. Удри, бро. О, тежко го преплеснах. Ле. Полиция дойде. Дойде полицията, дай бяга. Айде си кой. It's time to go home. Тежко го преплеснах, то направо му разказах играта. Щих межийския ключ направо. Штайнк! Поне си скърти колата тежко обаче. Да. Останах без заден прозорец. Добре, бати пътя, човек. Тук това е квартала. Да. Това е най-готиня. Какви сте бъри? Трябва да купим хеликоптер. Направо. Който не обича завоите, тежка хеликоптеровица. Аз се спирам ето тук. Това ли е къщата? Да, това е къщата. Скрижа е интересна, честно казано. И ми харесва. Че е да прибера този чешмеджички ключ, че... Кой ли се помислят? Продавачите на този мод. Ксатеска мазелай. Добре, ето го апартамента. Така изглежда от тук. Предполагам, може да се смикнем от тези тук, понеже сме с камази. Но ли как се качим вътре? Да. Нещо в фасадата на кефи. О, има басейнец. Ойц. Штоинк. Штоинк. Тежко джукузля. О, тук ме кефи гледката между другото. Това ми се струва, че е доста добра къща. И от тук не изглежда зле. Гледката е много як. Да, между другото гледката е уникат. И имаме само хубави съседи. Богати. Така че нямаме проблеми с съседите. Да имам. Тая къща ми харесва. Може би това ще е идеалния хайквотър. Басейнче. Идеалната щаб квартира за скамазите. С двамата скамази. Добре изглежда като за начало, но дай да не се спираме на първото, викам да разгледаме другите. Естествено ще разгледаме всичко. И аз понеже съм шучо-шути драйвер, ще се кача направо при тези ще оставя това Порше, защото има следи от кръв по него. Е тежко размазано. Сега, нека сложа waypoint за следващата къща. Добре. Да. Сега предлагам да разгледаме... Не, все още не съм. Предлагам да разгледаме ето този апартмент. Тази апартмент сграда. Така. Ще се кнете тук. Get directions. Готово, вече сложих waypoint. Тръгваме с 300. Да видим какво представлява това нещо. Там между другото се продават изключително много апартаменти. И може и двамата да си купим апартаменти в нея сграда. Между другото, тези къщи и тук подлонча част са уникални. Тези къщи. Не знам, по-мекефът от нея. What? Тя че това скара кола. What? Тя че цъкнах въл и влезнах вътре в колата и не мога да управлявам. Много странно табло има тая кола, между другото, не знам. Не знам какво се случва. Така сме надясно. Штойнк! Get shrekt, mate. Shrekt, тежка шректовица. Окей, това е сградата ето тук. Е тази тук ли? Eclipse Towers, да. Тук между другото, може и двамата да си купим апартаменти. Колко по 300 така? Да, ох, че е хубра! What the fuck, виж какво стана? Я? Що приклакаш? Не знам. Пътечко ходене, е тежко. Добре, нека разгледаме всъщност опциите, какви апартаменти има тук. Та най-евтиния от всички е 373 000. Добре, а вие дали е централна локация? Спрямо града, да видим. Да. Не особено. Между другото, може да се качим ето тук, отзад. Да разгледаме какво друго има. Мисля, че има паркинг. Да, има паркинг ето, то си го пише. Това си е гаража и отзад има нещо скамазно. Иначе като цяло не е лоша сграда. И свети през нощта. Което е най-ш. Най-съво. Разгледане в телефона. Да. 373 000. Не е зле. Но да видим какви други апартаменти има тук. Мале, какво цъкам? Само да погледам в телефона. Dynasty 8.
Нека да разгледаме една къща за теб. Хареса си една къща и да отидем там. Добре. Така. Аз добре, през това време. Предлагам ти... Ще карам аз. Добре, добре. Да отидем този път до другата висока сграда, ти предлагам аз. Окей. Уизел Плаза, апартамент 70. Plaza. Звучи яко, между другото, Уизел Плаза. Уизел! Уизел! Как е твой waypoint до там е въпрос. Цъкаш отстрани наляво, get directions и нещо такова мисля, че беше. Никич, я погледни нещо. Аз не мисля, че трябва да си купуваме точно тази сграда. Виж какви прахове, пушлеци. Излезат от нея. Леле. Тежка газ излезе от тук. Добре, сега ще сложа... този waypoint е сложен. Да, супер. Уизел Плаза. Нямаме стопове, ама на кой му трябва стопове? На кой му трябва стопове? Стоповете са за... Скамазите. Да. Между другото, е те къщи тук са много яки. Тя в дясно е просто... Колко струва това? Не се продава. Не се продава. Би го купил на мига. Това е прекрасна къща. Има огромно място за коли. Леле. It's the best. Така, нека видим какво ни предлага Уизел Плаза. Леле. Нека не додръжава, нека... Забакнах се малко аз. Нека не чупим тази кола. Оп, штойнк! Тежка улица. Добре, така и така тази кола е щупена вече, нека направим и така. Добре. И това тук е Уизел Плаза. О, кеф има отвънка, между тук си има някаква готина... Да спрем като шефове. И това тук е гаража, предполагам. Няма гараж. Да. Чудесно. Палмички. Гледка ти скажа добре. Да. Мисля, че тук ще виждаме... Точно до магистрала, ама не. It's not bad. Така иначе сме на висок етаж. Няма да има шумови. Да, е 300 така. 300 нещо. Да преспим ета. Ти ще снимаш ли, бе? Майко ми, къде изхвърча? Къде изхвърча, човек? И ние закупахме двойно. Да, двойно преплескване. Добре. Нека видим какви апартаменти се продават ето тук. Та, най-ефтиният е 304 000. Добре. 304 000 звучи идеално. Да, ти колко имаш всъщност? 65. 65 000. Окей. Може да измислим нещо. Дай да вземе тази кола, че е по-малко струшена. Та е BMW тройчица, нали така? Нещо от сорта трябва да. Обаче, кейф има как се казва в играта. Übermacht! Übermacht! О, между другото, виж. German quality. Да, виж. Това е така. Штойнк! Това да ти е познато? Не. Това е... Как беше това студио в LA? А, да! Ма как се казваш, че е точно това зелено? Ой! А той ми скочи то. Да, що ми беше... Чакай. Таргетинг моди от вредителен стана тежко меле. Чакай, не го. Добре, той е тежко преспан. Не извънземе ще се прави. Кой ще се прави? О, прецепа го от тук. Я, някаква караванка, моля си я геп. Прецепа го тежко. Не гледах каква готина випарска караванка, тук си седна. Да. Штой? Найс ван. Опа, идва полиция. Ел Ченгейшн, дай си ходим. Дай да си ходим. И е Ченгейшн, има и охранейшн. Давай, карай на някъде. Не си знае. Знаеш какво ще му направя? Штойнговица. Добре. Не са изпукали гумите. Нека да избягаме от полицията набързо и да потърсим още апартаменти. Добре, ти можеш да избереш апартамент през това време, аз тук ще бягам. Като за момента, най-много ме кефи високата сграда. Кое? И къщата. Да, и къщата. Къщата също е много яка. Така, какво друго може да разгледаме? Има много яки стил от апартаменти. Той е сравнително нефтин 525 000, нека го разгледаме. Добре, сложи waypoint направо. Готово сложих. Изглежда е яко отвън. О, хеликоптери! О, шайц! Да. Леле. Тежковица.
Yep. Моля се обадя на моя приятел Лестър. Той е тежък скамас. Тежък хакер. Айде, да не изключат от GPS и от всичко. Да. Та тройче се не издържа още много. Штоинг! Готов. Бро. 600 палки. Добре, дай... Ето скачим ето тук. Драголевци. Да, тежки хълмовици. Тежка идеално резиденция е тук. Леле. Кеф има между другото. Той ще му трябва нова мъзилка на стената, ама нищо. Окей, коя къща всъщност? Това изглежда яко. Това е къщата. Да. Holy shit, да. Това е нашето място, нали? Има и тераска, прекрасна. Човек. Това е топ. Има ли басейнче? Няма басейнче. Първата къща имаше. И... Ма тук гледката по-яка. Трябва основен ремонт, така има тежки мугали. О, не, това не става. Но пък е яка къща с малко основни ремонти. Ха-ха. Мене ме кефи реално ето тази част и тук. И мисля, че е с голям гараж. Ма нещо в тази къща. Ядам всъщност колко точно беше, 525 000, нали? Да, нещо такова беше. Ще видя тази съседната. Hillcrest Avenue се казва. Тя с дървените работи. Я да разгледаме и нея, тя също не изглежда лоша. Коя съседната? Тази е... О, тази е 705 000. Тази изглежда по-яка, да. Дап. Има ли нещо тук? Я да видим. О! Внимай, ще паднеш. Да, има двойна тераса, на която между другото не може да се излеза. Май. Отвън. Скамазия. Тежка скамазия. Искам някакъв от долните къщи, бе. Она е с тухличките. Тъмните тухлички. Тя беше перфектна просто. Но от тези колко беше? Дето не се продаваше. Аха, дай да. Но от тези двете къщи, ето тази, до коя сме в момента, ме кефи повече. Не зная защо. Нека всъщност да направим една врътка. Там виждам, че има още една, която се продава. А и самия драйво е по-готин. Гаража е баш на лицата, не знам. Тук има и още една, която се продава. Оп, всъщност е на обратната посока. Ето тук. Ето тази. What? Тази изглежда много странно. Много гадно изглежда, не ме кефи изобщо. Даже не спрани си. Нека погледнем все пак какво има тук. Аре бе, качи се ме. What? Даже няма и тераса. А не, има двойна тераса, ужас. Не, тотално отписвам. О, не, това причина да не казвам. Това е потрес. Потрес. Оп. Тежка пупня. Да, е нова кола, нов Uber. А, виж, направо имаш някакво, искаш ходим да видим направо. Да, направо ще минем по хренения, така иначе сме почнали. Абе, защо всички къщи в този квартал се продават? Тук да няма някаква скамазия тежка. Това е къщата. О, тая изглежда много мрачно, няма кеф. Да. Горният етаж кеф е малък. Не. Отписваме. И по-скоро, ме ми се иска да сме там някъде из живия живот, горе при елипса. Да. Добре, дай намери някоя къща ти сега, да отивам да разгледаме още нещо. Така, да се разгледам. Добре, ти ни шофираш през това, не? Йоп. Чувствам се като някакъв Uber драйвър с това BMW. Тук намерих някакви от дете почет от 3 милиона, добре. От 3 милиона. Какво гледаш ти? What? Това между другото ще е хубава бъдеща инвестиция. Дъп. Ядаме тук през малките улички. Добре, Custom Apartments. Ние какъв бюджет да гледам всъщност? До колко хиляди? Често казано, не знае. Нещо, което ти хваща окото. Добре. Добре ли ти звучи? О, между другото, я вижда какво спрях. Това ли е къща, която се продава всъщност? Изглежда интересно с това дърво. А, не, това е долната къща. Не. Тя е ужас. Тя е потрес. Добре, служи waypoint. Добавим ти на къщичка. Добре, нека му дадем да фулбоем падата с на това BMW-нце. На тази седма серия. Между другото, може да е седма серия, обаче звучи ужасно. Да, с някакъв много измъчен двигател. Някаква тежка 6-цилиндрова дизелня. Обаче най-готини са тия, които имат къстъм
интериора. О, да, те са уникални просто. Но ще купим такъв малко по-нататък. Аз това честно казано, не искам да спираме точно на Eclipse Towers. Защото може после направо да си вземем къстъм апартаментите. С къстъм интериорите и яките неща. Мой излезна телефона. Help! Escape! Не помага, аз стана. Штойнк! Това мисля, че като стартово апартамент ще изглежда на добра локация. Я да ми. А пък газарските къщи направо ти предлагам, че си взимаме къстъм апартамент или къщи. Да, може би. Това е блокчето. Това е блокчето. Я да го видим. Отпред. Ей, не изглежда лошо. Я да видим. А тук скри. От предната част изглежда според мен добре. Цената къде е вас? 235 000. Я да видим. Айде, трой си. Не изглежда зле. Дейм! Как го приспа? Тежко ритъм. Той е някакъв джихади, извиш му брадата. Той е някакъв индио. От нея богатите индийци. Или тук, или Eclipse Tower, което е в повече. Я ревим всъщност нещо друго, което ме хвана окото по-рано. Добре. Само да задам waypoint. Кой беше апартамент? Та кулица искам да я видя. Давай. Как върви? Има още някакъв по-ефтин стил от апартамент, ама май минахме покрай него. 440 000. Окей. Eclipse Towers разгледахме. Кое не сме разгледали? Тук има някакъв по-малък тауър, който има ефтини апартаменти. Има някаква черна... Ричард Маджестик. Кво е това? Добре, нека да видим Ричард Маджестик. Штойнк! Штойнк! Това е готина сграда. Определено. Тежко крушен, без искам ти да кат, какво нещо ми е вкара, леле. Преплескан, хаштаг. Окей. Дай да видим какво предлага тази сграда. What? Е някакво паркче. Мен тук не ми пише, че се продава, има някакво синьо кръгче даже. Къде има си кръгче, what? А тук. А, тук има някакъв апартамент нещо, бъз апартмент, я? Да, я с това цъкне. А, тук има някакъв човек в апартамента си и може да му отидам на гости. Добре, ти къде си? Добре, долу съм аз. Долу си. Пусна ли? Аз съм точно на табелата, да. Штойнк! Ела okay. Тук. Не, за какви пари се продават тези неща? Ето е табелата. Не е лошо и за 241 000, дейм, това е доста оферта сякаш. Апартамент 4, това нали е много ниско обаче? Апартамент 4. 51 по-добре звучи, а? 51, да, между другото. По-високи. Окей. Купуваш ли? Не съм сигурен. Тежък избора на двама бизнесмени, които искат да започнат успешен бизнес. Добре, аз знаеш какво? Сякаш искам да инвестирам в един стил от апартмент. Добре. А, дръпнете се малко. Не мога да ми е като нормален човек. Между 30 коли. Да. Малко трудно с този чарджър. Чарджинята си е тежка. Тежка, огромна чарджиня. Това между другото са огромни коли, holy moly. А между другото има и някакъв перформанс вариант, който сега ще кажа как се казва. Между другото трябва да си намерим и коли, затова не е хубаво да си даваме всичките пари за... Уй, тук виждаме някакви гадни къщи. Да. Се продава. Торо, сякъде се продава нещо? Това беше... А, това някакъв ефтин комплекс сякаш. Някакво гетто жилище. Да, но не беше никак зле. Окей, тук сме пак надясно. Това мисля, че сме го гледали. Той път не е познат. Но пак е доста по-нагоре. Това беше първото, може би. Доста по-нагоре е в интерес на истината. Оу. Давай, скъм аз. Даже е отключено. Знаеш, какво ще направя? А, скъм другото. Окей. Аз съм с това Ферари Калифорния. Идеално. Оп! Тъжка гума ми остави. Това моето корвет ли трябва да е? Не, това е вайпърче.
А, Вайпрач, върна, бе. Че си чуна, кой ми прича? Аз съм с Калифорния. Не съм хлопиш. Опс. О, да, определено. Калифорнията, между другото, е много яко Ферари. О, да. Обаче Калифорния ти. Старото е много буено. Тук май не сме ходили. А, не сме. Не сме, това е много нагоре. А това май на най-високата част. Да. Ууу. Тук мога да правим скамазни схеми. И са яки къщите. Да, е да. О, да, тук мисля, че това е. Сериозно, това е къщата, сериозно. Е, какво е? Маличка ли е? Не ме кефи нещо. Я да видим какъв е задния двор. О, няма. Не. Разочаровах се и аз. Тежко се разочаровах. Добре. Кача се в Калифорнията. Гледай, сега ще направим един ланч контрол. Давай. Бърза колица. О, да, върви си, определено тежко върви. Само че не знае какво е това. В смисъл, как можеш да дадеш толкова пари за такава къща и да имаш такива разбити улици. Mm-hmm. Тежковиц. Мен това не ме кефи на комплексите. Искаш ли да разгледаме някоя ефтина къща, примерно? Нека спрей се тук отстрани. Штоинг! Леко е отрахотно. Ферарнята беше тежко удрана. Отварям отново на къщите. Така. Къщи. Добре, този епизод е dedication просто за... Да. За намиране на жилище. Кое е най-ефтиното луксозно жилище, което може да си вземем всъщност? Мисля, че е това за 200 000. На Del Perro Heights. Мале, какви гето къщи има за 100 000? Апартамент 7 и апартамент 20. Ако искаш, може да разгледаме една така... Гето къща? Гето, тежка гето къща. Аз между другото си купих един гараж. Много гето гараж, най-ефтините. Най-ефтиният гараж, който е в града, мисля, че. А, да, видях гаражите, да. За по 30 000. Да. Скамас. Но е хубаво място. За тежък скамас. Мале, каква кучария. 26 000. What? Има някаква пълна кучария. Бунище. Тежко бунище. Това ми харесва, на къде отива. За колко го сложи, за колко кинти? 200 000. Да, 200 000 звучи добре. 200 000 са супер. И в такъв случай мога да си купя и къща, и апартамент. Оная къщичка там, която гледахме. Първата? От... Да. Не... С басейна? Не първата. О, тя е много скъпа, тя е 800 000. Тя ще оставим за малко по-нататък. Нищо ма няма. Нищо ма няма, за какво ти един фар. Абсолютно. Фаровете са за слабаците. Истинските мъже карат на тъмно. Ох, ето се сенса на тъмно вече. Окей, това е сградата и това е ниското нещо. Това е готино. Това е 600 грам. Да, между другото. Кефи ме са очи. О, аре тука, да. Кефи ме. Полегнах си малко аз. Добре. Ако се разхожи тук. Да, определено в тази сграда искам. Аре тук да си взимаме направо, ти продавам. О, да. Кефи ме от всичките сгради за 200 000 изглежда прекрасно. Значи, апартамент. Имаме апартамент 20, апартамент 7 за 200 000 и апартамент 4. Но аз искам 4, ма много кинти. Аз искам сякаш 7. 7 е яко число. Аре 7. Штойнк! Да. И това ми е любимото. Штойнк, аз нямам кинтаж. Че малко. Бум! 200 000. Сега ще те поканя на гости. Айде. Штойнк! Аз съм без дом. Влизам си в новия дом. Следващото нещо, което ще направим, да намерим на теб къща. Тежък апартамент. Да. Айде. Бивам инвайтнат, я да ти видим апартаментчето. Удри! О, прекрасно. За 200 000 е... Дейм! Добре, някакъв лист... Той Лестър ми се обажда. Ще бъдеш тежко игнориран. Сега ще се наслаждаваме на нашето ново жилище. Дейм, гледката не е лоша. Много добре. Само телевизора сложен, гледа колкото по място са го плёкнали. Да. Аз ако бях, си... бих си го сложил и така подъгъл някъде, да се вижда от всички страни. Аз бих го сменил... Е това тук, рафта, бих го сложил на място на телевизора и телевизора на рафта, да може да се гледа от дивана. Аз е и тук, точно между самото стъкло и самата секция. Е така по диагонал на земята.
Голям телевизор с тъмки рамки. С тънки рамки. Те, има пая неща в този апартамент, между другото. Изглежда много скъфи, просторен и голем. С това мога да сникваш хората с телескоп. Така ли? Я. Да. Я. Let's see now. Имам ли съседки? Имам ли съседки някъде? Да, между другото. Мога се сниква. Тук тежка фрешовица пивам. Добре. Ударих ти фреш. Има вино тинто. Всичките успели бизнесмени ядат само зелени храни. О, виж, имам тъго. Кондишенър за вино. Найс, ман. Добре. Много добре, кухнята ми кеш. Да разгледаме и тук надолу какво има. О, то ти е на мезонетче? Да, мезонетче, тежко мезонетче. Оп, тук има спалня. Една спалня, предостатъчно. Да. О, банята, човек! Не мога влезна, заключва си. Банята, виж. Добре с джакузки. Да. Тук има и гардеробна. Найс. Штоинг, взима един душ. Душ, сериозно? Да. Найс. Тестваме водата. Да. Ай, стига толкова. Как е водицата? Един бърз душ. Идеално. Врява. И когато нищо нема, пи една вода студена. Тежко преварена. Заредил си тежко с кенеф на хартия. Да. Аз не можах да си разгледам бара, те ти веднага се мъгна за душ. Тежка душ няма. Разгледай си. Ти имаш бутуши. Интересно за какво си бутуши. What? Ток. What? Я виж какво си. Интересен избор. What the fuck? Не, това е нов апартамент, старите собственици все още не са се изнесли. Така ще кажеш. Така. Да. Имаш тежка печица. Тежка. Майко ми, колко туалетна хартия. Подготвена за тежки парти. Да мятаме салфетки. Добре. Да, е, тук има една мистериозна стая. Не отгоре. Която ми е чудно какво има в нея. От къде има Майнкрафт крипъри. Я се върни да виж долу какво става. Идвам. Тежко съм си се плёкнал. Като пиш. Тежко плёкнат. Ха, виж какви списания гледа. What? Вейн. Да, Вейн. Добре. Дадим горе кое имаш още. Да. Готвен апартамент, че то определено. Определено за 200 000 е пушка. И особено е, имаш... е тоя фикулина и тук е прекрасен. Тежки фикуси. Добре, интересно ми е какво има ето тук в тази сграда. Оооо! Come here to papa. Ле. Имаш всякъде унички. Ела тук. Да, уничките са много яки. Много яки тоя апартамент. Тежко офис, че. И от тук между другото. Да, от тук правим хейстовете. Трябва да организирам един хейст. Тежки муници. Да. Окей, ела, предлагам ти да завършим ето този епизод по добро. Да те почерпя за новото апартамент, че ето тук. Айде. Удри! Уиски. Удрям по едно. А? Ко? Too many players near activity. Кво? Аз не мога мърдам. И аз? Заби тежко. А, ето, може. Айде, разсипи. Разлей. Айде. В една чаша. Штоинг. Штоинг. Трябва потопим ключовете. Ексовиц. В чашата с уиски. О, удри. Чакай, че много дойде. Абе, дай още едно, бе. Удри. Тежки ексовици. Аз черпя. Штоинг. Аз знаеш какво видях тук? Виж. Бонговица. Тежка бонговица. Аре, вкарвам трета за късмет и стига толкова. Чиста е тежка. А ти иди се пръскаш това. Деца, Штоинг. Деца, don't use drugs. Оп, виж, моя вече залет. И моя след малко. Айде, добре, да вкараме четвърто да се... Давай, да се нокаутнем. Да, не може, тук нищо не виждам вече. А така, Штоинг, четвърта ексвите, дами и господа. Може да видиш очите на моя. О, аз вече са колатия, всичко се променя цветовете, леле. А виж ме мене. Виж. Аз се посъдам. Чакай, аз ще опитам да стана.
Аре бе, стани бе. Виж ми очите, човек. Тя? Очите са тежко червени. Аз ти виждам квадрат на главата. Може да напих него. Не, виждаш ли как залита? Ой, моя залита тежко. Леле. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Като ви харесал, знаете какво направите. Заплеснете този лайк бутон. Също така не забравяйте да пустите канала на този в момента много пиян господин. Подпил господин. Има и вино. Айде, винце. Едно вино тинто. И... счупете лайк бутоните, ще се видим в следващия епизод. Довиждане. Чао.